Здравейте, казвам се Мария, от Гърция съм агроном-ентомолог, заедно работя с Павел Стенхиридис и те са изключително добри специалисти, завършили са дния в Англия, другия в Холандия за специалисти по насекомите. Today we're going to talk about a pest that we find it in vegetable crops, both in orchards and greenhouses, and this is thrips. I'm going to make a short introduction about biocontrol, because this is our specialty, and then discuss about thrips and the solutions. Ще говорим за един насекомо вредител, което се среща както по зеленчуци, така и по други култури. Това е някой доболка познат от трипса. И как може да се контролира с хищници, насекоми? So, all the most of the problem starts with our cultivation system that we use monoculture. Проблемите започват с нашия начин на отглеждане и това също е монокултурието. Both in open fields, but also in greenhouses. Както на открити полета навън, така и в оранжерии. Moreover, in greenhouses we have nice control conditions, which means a perfect environment to rear insects. Оранжерия означава контролирани климатични условия, подходящи за нашата култура, но също така много подходящи за нашите врагове. Вредители, в това число и трипс. So in agriculture we have a crop, let's say a crop of pepper, and we just introduce in a farm in or in a greenhouse the plant. So this is one trophic level, the plant. Ще разгледам един пример с примерна култура пипер и започваме от начало отглеждане на културата с разсаждане. Това е едно звено от цялата хранителна система. Пипера. Then insects look for their food, the Phytophagus insects, the pest, and then they can find the crop, the plants, where they start multiplying, reproducing. От друга страна, насекомите също търсят къде да се развият и откриват тази култура и започват да снасят яйца и да се хранят. They do not have any control because we have only two trophic systems, something that you can never find in nature. И излизат извън контрол, тъй като в момента са само две звена в нашата култура и вредител. Такива системи в природата не съществуват, а това е контролирана среда, където човек е създал. So they increase exponentially and they can reach populations above the economic threshold, the red line that you see here, that this means economic damages. В такива условия, оранжерия, подходящи условия, плюс липсата на естествени хищници, които да контролират нашия вредител, те се развиват изключително бързо на нива, които вече ни причиняват щети на нашата култура. So, what the last century, let's say, or the last decades, producers knew about control was the chemical control, where they had to spray every time that the densities of the pests were high in order to avoid damages. Това, което са научили агрономите да контролират тези вредители, когато стигнат определена плътност, правят се обследвания, колко индивиди на цвят или на растения. Когато този пик стигне до червената линия, това е сигнал, че тогава трябва да се използва някакъв смичен инсектицид, за да може да се контролира тази популация. Това е което сме учили. But the insects develop resistance, so after some spraying, the chemical was not efficient anymore.
So they have to spray more often. Това са плановете на човека. Обаче природата какво прави? Тези микроби, след като се пръскат с тези химикали, започват да развиват устойчивост, да запазват своя индивид. И по този начин химичните препарати започват да стават все по-слаби и по-неефективни. So what we have to propose here is simply to mimic nature. И вдъхновение от това да имитираме какво правим. Жорната да взимаме решение от тама. In nature you don't find frequently outbreak of insects, and this is because there is some ecological balance. В природата не се откриват или много редко се получава да има пробив или голяма популация или определен вид на насекоми, тъй като те са част от много хранителни вериги. The ecological balance comes because there is a third trophic levels, which is the beneficials. Това се получава, защото има допълнителни хранителни звена и те контролират нашия хранител. So, just bringing these beneficials in our crop, what we do actually is biological control. И карвайки още едно хранително звено в нашите оранжерия, се нарича биологичен контрол. We use one living organism against the pests. Това е един организъм срещу наш вредител. This can be predator like the ladybird that you know. Съществуват най-различни видове такива хищници, не са хищници, директно изяд. Parasitoid. Паразити. Beneficial nematode. Полезни насекоми. And also pathogens, like microbials. Също така и полезни микроорганизми, които паразитират нашите насекоми вредители. So, let's see now what happens when we have the third trophic level. As we saw before, if we have just ribs, they will grow exponentially. Сега ще разгледаме една коригирана хранителна система, когато сложим трето звено. But adding some predators, what will happen is that the predators will eat the thrips, and then the population of thrips will start decreasing. Вързяваме, внасяме полезни насекоми, които започват да се хранят с трипса и неговата популация намалява. As a result, the two populations will coupled. So when the thrips increase, then the predators will eat the thrips increase, and then thrips will decrease. В резултат на което двете популации на насекомото, вредното трипса и полезния, се синхронизират. От графиката може да видите. Когато имаме по-голяма популация на трипс, означава повече храна на нашия полезен организъм и те се размножават повече. И затова се синхронизират. If there is not much food, then the predators will decrease, what you see here. И настъпват моменти, когато популацията на нашия вредител намалява, тогава и нашия биоагент полезен също намалява популацията. But because the beneficial stay in the crop, then they are present and they will eat again a lot when the thrips population increase. Но полезните насекоми и вредните всъщност не изчезват, но в момент, когато се увеличи популацията на вредител на трипса, в същия момент се синхронизирали по-голяма популация на полезния насекоми. As long as the population of thrips stays below this red line, then we are safe. We don't have economic injury. И докато насекомото вредител трипс не надвиши прага на икономическа вредност, ние не правим нищо. So, we have a self-regulatory system, which means that we only introduce the predators and we don't have to do much. I mean, we don't have to, like in the chemical control, spray again and again or put every week, let's say, beneficials. И по този начин в тази система ние не трябва да правим, когато е прага на икономическа вредност, не се намесваме, просто те се самоконтролират. Както с химикалите, не трябва да пръскаме редовно всяка седмица.
This is a very, let's say, a very rough idea of biocontrol. Of course, there are a lot of details, and we have to monitor frequently. Разбира се, това е пример, който е простен. Има повече детайли в използването на такива системи и дори мониторинг, да наблюдаваме как се развиват динамиката в оръжията. Nowadays we have a lot of weapons with beneficials against the common pest. So for this pest that I show here, we have a lot of beneficial that we can introduce instead of spraying. В днешно време, докато технологиите се растат и се обличават, така че имаме много инструменти, които са в наша полза да контролираме икономически вредните насекоми вредители. Okay, but today we're going to talk about thrips. So what you see here is an adult thrip, a larva, and you see the injury, the symptoms, which is a, let's say, a silver coloring of the leaf. Защото днес говорим за трипса, ще разгледаме един такъв пример. Пак от лявата страна виждаме различни възрасти на трипса, от яйце до дясната страна. Наше дясно всъщност ще се падне. Това са бронзомост, полистата по времето от трипс. Now, in order to design a biological control program for thrips, the first thing that we have to do is to study the pest, to study thrips. За да може да сме успешни за определен вредител трипса, първото нещо, което трябва да направим е да учим да знаем неговия цикъл на живот. So, thrips after mating, they lay eggs. And they can have a high reproduction, like even 200 eggs per female. Възрастните насекоми трипс почват да снасят яйца, като тяхната плодовитост достига 200 яйца на само едно гнездо. And the eggs are inserted inside the plant tissue, inside the leaf, so we never see them. Яйцата женските ги снасят така на скрито место в листото. Те са скрити, не може да ги видим. We have two larval stages. The first and the second. One is more white, the other is more yellow. Имаме две ларвени стадии. На първата е по-бяла, втората леко жълтея. And after feeding well, they have to pupate, but they don't stay on the plant. They just fall on the ground and they pupate in the soil or in shelters, let's say in the litter. Третата ларва на възраст се скрива или в почвата, или се намира някакви бегащата да се скрича. So then the circle is complete. What we have to see here is that when we check, when we monitor the plants for thrips, what we see, it's above ground. И когато правим обследване на културата, това, което намираме и виждаме, е това, което е над земята. So we have to bear in mind that there is a part of the population inside the ground that we don't see. И трябва да имаме предвид, че част от популацията е в почвата, която ние не можем да видим, и дори яйцата са скрити в листата. And this is the egg stage and the pupal stages that I have here. Това са може да видите развитието на яйца и на. So, in this biological cycle, we can see which stage is vulnerable, when and how to control it. For instance, we cannot do anything about eggs. В този цикъл на развитие на трипса вече може да използваме оръжия, които са най-подходящи за определената фаза, за определени стадии. И примерно за яйцата какво може да направим? We can introduce predators for the larval stages. Може да мислим хищници, които се хранят с ларвените стадии. These predators will establish on the plants, on the upper part, on the leaves, on the flowers, and they will hunt for thrips.
като начин на... Те се внасят, заразяват, освобождават върху културата. Те са доста подвижни хищни насекоми и те започват да уловуват, да търсят тяхната храна, тяхната жертва. Then we can use beneficial nematodes in the soil just to control the pupal stages. Затова този стадий, който е скрит в почвата, има друга изненада за тях. Използваме паразитни нематоди, които се хранят с тях в почвата. Let's see more analytically. So, preventively, we can use predatory mites like zvirsky and cucumeris. Като превентивно, хищни насекоми може да използваме като свирски и cucumeris. During flowering, we always introduce them during flowering. Един много добър фенофаз за внасяне по време на цъфтеж. And we can also use some insects of the genus Aureus together with the predatory mites. This will protect the upper part of the plant. В същия момент може да използваме насекоми от семейството Aureus, които също предпазват растението. Now, as long as we see some infestation, we can apply with irrigation nematodes in the soil. При първо обследване, когато забележим, че имаме плътност на трипс, тогава започваме да внасяме нематодите през капковата система в почвата. These are beneficial nematodes and they feed on thrips and other insects in the soil. Това са полезни нематоди, които се хранят с насекоми, в това число трипс и други насекоми. In case that we have a high population of adult of thrips, for instance, if we have invasion from outside, когато в случай, когато има висока плътност на трипс, някакъв път те мигрират, когато определени култури вънка се махнат, те влизат в оранжерията. We can spray the nematodes on the plant together with ketozan. Тогава дори може да приложим тези нематоди по листните части на растения, на пръстване, заедно с ketozan. These are the predatory mites, the zvirsky and cucumeris. You can see them feeding on thrips, on larvae of thrips. За мен насекомите са съвременните динозаври. Някои видите какво правят насекомите отдолу под лупа. Това ще просто такива хранителни вериги няма. Това са два, нали, как, пример как се сранят с техните жертви. And they are very easy to spot, because usually they just inhabit, they make as a house inside the conjunctions of the vein at the underside of the leaf. So we just turn the leaf, we see the veins and we see them walking. Те също се укриват, може да видите как се укриват. Е така, че е трудно да се забележи, че за това знаете, да ги търсите, да ги видите. The reason that these mites will be present throughout the cropping season is that they can feed on different kind of food, so they can even feed on pollen. Предимството на тези полезни насекоми, че имат богато меню, се хранят с много насекоми, дори в случай, когато няма вредители, да се изстранват с полен от самите цветове на прашета се хранят. Or on other small insects. Other small insects, not only thrips. Или други малки насекоми. So what we have then, it's a kind of an army of predators staying on the plant throughout the crop, protecting our fruits, vegetables, protecting the plant. Така че може да развием една технология, схема, която да имаме постоянно армия от полезни насекоми, която да ни предпазва нашите култури. These predators are eating quite few, so they don't consume big quantities of insects. Тези хищници изяждат една част от популацията на вредителите, не ги изяждат всички. On the other hand, Aureus,
the second predator that we have to introduce, it's much more, and also feeds can feed on adult thrips. Другият вид полезен насекомо, това е моргус, който ще хране дори с възрастните на трипс. We use two species. This one, Levigatus, we use in pepper because it likes a lot the flowers and pollen. Има два вида ориус. Един е по-подходящ за пипер, който предпочита прашеца на пипера. And the other species, Majusculus, we use it more in cucumber because it can also live throughout the plant without pollen. А другия много подходящ вид е за краставици, тъй като може да се изхранва пак с други неща през присъствието на тъч. Here you see some Oreos here that is living actually in the flower. Това е полезното насекомо, което се хранва с сръчец. Very easy to spot. Лесно се вижда и търси трипси дали. So the other weapon that we have is the beneficial nematodes that we irrigate in the soil. Другото оръжие, което споменах, това са полезните нематоди, които използваме през капковата система. These are soil organisms, so they will stay in the soil for at least one month, even without any food. Тези нематоди, една голяма част от нематодите, естествения хабитат е в почвите, така че те се чувстват в собствени води, почви. So they have a long presence and they will attack pupa and pre-pupa stages of thrips. Може да гарантираме, че те ще останат живи поне един месец, където атакуват почвените стадии на трипс. These beneficial nematodes, they can also be sprayed on the upper part of the plant. Тези полезни нематоди също могат да се прилагат като листата в нужда. But they don't establish, so it's actually like using them as a chemical. Но те не могат да направят да се установят популацията, както е в почвата, където има естествено, и прилагането им при листата личи малко като химичните препарати. Пръскаме, прилагаме и свършват работата и те изчезват. Using this kind of products that they are selective so that they kill the pests but they don't harm the beneficials, like the beneficial nematodes or like soft chemicals. Продукти, които се пръскат, но са щадящи за полезните насекоми, за биоагентите. Give us the opportunity to keep the system of biocontrol that we have established in the plant. Такива продукти ни дават да запазим тези хранителни вериги, без да повреждаме инвестицията от биоагентите. So, for instance, if we have an invasion of thrips in a greenhouse or also in an open field, we could spray with chemical, and then if we have 1,000 thrips, we can make them 200. At the same time, the beneficials that they are there from 100, there will be 20. Знаем, че в едно производство ситуацията е динамична, може да се случи всичко, и когато имаме пробив на определен вредител на трипса и не използваме щадящ продукт за разпълна защита и инсектицид, а е химичен тотален инсектицид, се вижда, че популацията на трипса от 1000 става 100, но в същото време потискаме популацията и на полезните насекоми. But if we use a more selective tool, like a bioinsecticide or like Dimazal or something that it can be used in organic agriculture, not Pirethru. В случай, когато използваме селективен щадящ биоинсектицид, това число Dimazal, Naturalis, с активно число доверие на сяна, тогава не убиваме полезната ентомофауна. We will decrease the population of thrips.
тогава ще намалим популацията на трипс. But we're not going to decrease so much the population of the beneficial. Но почти няма да засегнем популацията на полезните насекоми. So what is important here is that we're going to keep high the ratio between the predators and the prey. Това, което е важно, да държим to not be ratio high. To keep the ratio high, to have a high ratio between predator and prey. So to have a lot of predator compared to prey that we have. Целта е да запазим колкото се може хищници, по-голяма пропорция хищници, за да можем да държат вредителя насекомо под контрол. So this is a general idea of what we discussed before, that it's a program for controlling thrips with different tools, aiming at different stages. Това е един пример, идея как да контролираме трипса в различните стадии на развитие на родител. And it's a very successful system. For instance, in Greece, there is an area in Crete in Hierapetra where is the majority of the greenhouses of Greece. Това е много успешна система контрол в зона в Гърция, където влезат много зеленчуци. That almost all pepper crops are use beneficial insects. Където една изключително голяма част от пипера, които са отглеждани, използват ли биоагенти. So that's all. Thank you very much for your attention. And if you have any questions? Това е. Ако имате въпроси, благодаря ви. Ясно, това на секундата няма въпроси. Окей, ако ще имате въпроси, са на разположение както по-късно, така и вътре. Така че ако има допълнителни въпроси, ако не ви ще отговарям, какво знаете.